преди да направим каквото и друго нещо, да почетем Исус. Всичко, което вършим, всичко, което правим за Него. Ние сме на тази земя, но ние не сме от тази земя. Аз се надявам да сме. И ние имаме дистанция в небето. Така че аз се радвам за това и нека да почетем нашия цар, нашия Божител. Кръвно Исус, ние си покланяме. Даваме ти първо място, Исус, тази вечер. Да ти молим ти да говориш на сърцата ни, ти да отвориш път към небето за нас. Исус, ние очакваме да дойде, да очакваме да дойде от небето. Да ти молим за ново възприятие, за светло помазание, за сила, която да провъзява моя личен живот. Амин, да рече за себе си. Амин, да рече да Алелуя. Нека всеки отвори на сърце да бъде отворено време. Амин, да рече. Започва Твоя дух да работи. Амин, да рече. Твоята сила да се Амин, да рече. Амин, аз да благославям всички дошли тук, отдалеч и отблизо, тези, които не слушаха, Бог да всеки да рече. Амин, да рече. Фаре, Чидосина. Всички сте заедно за Исус, така че поздрави някой в името на Исус, благослови го. Освободи думи от небето към Него. Думите имат сила. Когато Бог говори, нещо става. И още повече сме Христос. И благослови. Да чуваш гласа на Господа, ще да седнеш в порядък. Добре, нека да седнем. Искам да ви кажа, че аз лично някои от вас не бяха вчера, но ние си говорим за това как един изключителен българин, изключителен просто не е думата, българския Авраам, трябва да го нарека, Паисий Хилендарски, видя думи от Бога във време, когато не беше време за думи от Бога. Когато никой не чуваше думи от Бога. И той повярва, въпреки надежда, въпреки че нямаше повод да го вижда, той повярва и написа една история свързана българска, която беше книга подбудила един човек от нашите райони, Софрония Врачанска, чули ли сте го? Поп Стойко Владиславов, който е бил от Сливенския край, който е един от първите ревностни проповедници на история свързана българска, който е вървял и обикалял и много други като него, са повярвали. И в резултат на това, около 100 години след написването на история на българска, вече имало група хора, не малко група хора, които са вярвали, че Бог нещо ще се направи за България. И как той ги казва, те са се гледали върху нож и върху револвер, които са положили върху Библия. Обаче, по някаква причина в историята са останали главно ножа и револвера. Библията е отишла малко по-назаден план. Но другия много велик българин, може би най-великият за всички времена от съвременните, примерно последните 200 години. Това е Васил Иванов Кунчев, известен като Васил Левски. Този изключителен българин е повярвал дълбоко в себе си, че не чрез помощ отвън, но чрез силата, която е заложена вътре в българина, ще има промяна. И той умрял за тази кауза. Умрял с ясното съзнание, че той дава живота си за нещо велико. В резултат на тези хора, които са вярвали, българите са живели изключително силна. Сами може да ги мараш, ще ми трябва твоята помощ. Искам да ви покажа нещо. От 1976 година реално движение в България, опълченско движение, революционно движение и военни мъже от новото време има някъде от 1860 година приблизително. Някъде когато Левски е бил младеж, тогава се получава едно такова формирование за освобождаване на Сърбия, за война с Турция в гръцки места, в разни места. Имало е войни, в които български легиони, български чети са участвали и са се водили сражения. И хората са добивали опит, добивали са вече умения да воюват българите. Но най-важното от всичко е, че те са добивали дух. Те са връщали себе си към този военен дух. И в резултат на това от 1876 до 1919 година включително над 200 000 българи, около 200 000 български воини са загинали за освобождението и за независимостта и за политическата единност на България. Към някои от тях поглеждаме в днешния национален празник
И вчера ви говорих за това, че на датата на Съединението, реално Съединението на България, обявяването на независимост на България и други подобни мероприятия са мирни мероприятия. В смисъл не е имало война, за да се каже, цари, ние сме независими. Значи Турция не е посмяла да обяви война, Русия е мълчала. В общи линии всички политически сили са били в тишина, когато изведнъж България прави крачка. Но изпита на България е бил, прави ретроспекция на вчерашното казано, изпита на България е бил във войната срещу Сърбия. Представете си считания от българите за най-близък народ до българите на Балканския полуостров, това са сърбите, с които говорим близък език. Изведнъж ни удрят в гръб. Защо в гръб? Може ли кажете? Изключително така неудобно от военна гледна точка младежи, внимавайте, това не го пише в учебниците по история, което ще го кажа. Сърбите удрят България в странична... Може ли карта на България? Има ли някакъв проблем с карта? И тази ще се решава. Да, тази е това. Значи, точно кафявото в момента, което виждате, това е новообединената страна. Българските войски са били в общи линии на този фронт, в тази посока. Сърбия настъпва, винаги сърбите настъпват срещу София. Винаги настъпват срещу София с надежда да завладеят столицата и те са искали земите до Искъра. Фактически, ето горе-долу, този ъгъл от България са искали да го вземат. Ето това цялото нещо са искали сърбите да го вземат. Винаги е била тяхна цел в тия войни. И една грешна стъпка на българската армия би значила разкъса на България и частичка от това, което виждаме. Но Бог е благоволил чрез храбростта на една група неопитни във военно дело офицери, те да съсипят в бой много по-опитната от тях сръбска армия. Значи първата неудобна стъпка, разбирате ли, от тук, където е била армията, от тук до бойното поле е имало повече от 2 денонощия път. На пътя на сърбите е имало малки сили. Тия малки сили са дали, реално, жертвите са дали на тия малки брой сили. За да може през това време 2-3 дни армията да настъпи и да проведат решителната битка. И вчера това, което беше най-изненадващото е, най-изненадващото от всичко е, че вярата на Паисий е дала плод изключителен, необясним, че хора, които не са родени в България, считат себе си за българи и са умряли за България. И са умряли с идеята за България. Вчера говорих за княз Батенберг и за Луи Айер, този швейцарски учител по физкултура, офицер от армията, който загива от своите покръв братя швейцарци в рамките на българската войска. Това беше уникално дело. Сега обаче искам това, което е малко известен факт. Може ли снимките, които показвам на Дидо, обаче него го няма. Искам да ви кажа, че днешния ден, извинявам се по-точно вчерашния ден, е ден на възпоменание на една много по-велика битка, една много по-грандиозна битка, битката на най-долната снимка, ако може. Ето тази ден. Това е битката при Тутракан, която се е провела на 5 и 6 септември 1916 година. Ако мислим, че българина не е достоен човек, потърсете в Google битката при Тутракан и четете български източници, български военни източници, видите какво е описано там. Битката при Тутракан е резултат на окупацията на Добруджа по линията Тутракан-Балчик. Може ли както е? Значи това е, добре, нека покажете тези снимки. Това е на мястото на битката, на мястото на самата битка е имало много голямо гробище, където са погребани около 10 000 войници, от които 2000 са българи, 8000 са румънци. Изненадващото е, че българите погребват с почести и румънските защитници на Тутракан. Представете си. Това е уникален случай в историята. Българското население 2 седмици е извозвало трупове и 2 седмици е погребвало войници, от които са ги идентифицирали повече от тях и има един голям мемориал, на който всички имена са написани. 1800 български войници са дали за двата живота си. Това е било касапница, това е било изключително тежка битка. Покажи ми другата снимка. Да. Ето това е гробището. Това е гробището, доста е голямо и има една огромна стена като стена, върху която са написани 10 000 имена. На това място, на всеки 6 септември се стичат хиляди българи, които
почти 100 години след битката почита тая битка. След малко ще разкажа точно за какво става дума. Подгрижи го, това е генерал Киселов, който е водача. Генерал Киселов е бил водещия българските военни действия, мозъка за цялата операция. Това е един изключителен българин, внимавайте добре. Най-големия мозък, водещия световната война. Фелдмаршал, което означава началник на целия фронт. Фелдмаршал немски генерал Макензен, като Макензи само че немска версия, Макензен, му казва да проведе войната по един определен начин. Генерал Киселов отхвърля плана на Макензен. Един час преди нападението, Макензен му се обажда по телефона и казва: генерал Киселов, вашия план е лудост. Отменете атаката. И генерал Киселов казва: господин Фелдмаршал, това е най-силната войска в момента на света. Това са победителите от Огрен. Нали знаете битката при Огрен? За битката при Огрен се говори много, защото врага от среща е Турция. За битката при Тутракан почти не се е говорило, аз лично не знаех даже за нея, защото тя беше срещу социалистически приятелската нам Румъния. А след това ще ви кажа така съвсем две изречения за една битка, която изобщо не се коментира, защото врага от другата страна е Русия. По политически причини това не се е коментирало. Но 1913 година, по време на Междусъюзническата война, която някой път в някой национален празник ще споменем, което е изключителен героизъм на българската армия, не може да се представите какво са направили тогава българите. 3000 войници в тежко състояние съсипват 40 000 гръцка армия. Това е бесена лодка. 14 към 1 превъзхождащ противник. Гръците са дали над 10 000 жертви. И главно, знаете ли как са ги убивали? На нож. И след няколко атаки, в които са паднали 10 000 гърци, командването на Гърция не издържа и отзовава гръцката армия, защото те вървят по Струма нагоре към София. Междувременно сърбите вървят по същото направление като в Първата война. И те опитват да хванат българските войски в чувала да ги избият до крак. Това са повечето мъже, повечето цивилни мъже на България по това време, които са служили в армията. Обаче Бог не допуска това нещо да стане. Бог дава сила и свръх дух. И през това време обаче, 1913 година, Румъния не обезпокоявана от никой, може би както на България. Това е генерал Киселов, един изключително достоен български военен, моя мъж. Тутракан, ето тук, между Русия и Силистра по средата. Ако сте пътували някакъв по този път, той е много дълъг и много скучен. Единственият град по пътя е Тутракан, горе по средата. От Тутракан до Балчик, който е ето тук долу. Ето, моля? Може да го увеличиш малко, да. Ето, нали виждате къде е Балчик? Фактически, румънците се опитват да откъснат тази цялата южна част от Добруджа през 1913 година. Фактически те влизат през Оряхово и влизат в София, разграбват много градове и избиват много хора по пъти. Това е румънската армия, която просто това не се е коментирало. И през 1916 година, по време на Първата световна война, на 1 септември България обявява война на Румъния, за да се възвърне несправедливо отнетите 3-4 години по-рано територии от Южна Добруджа. В което се включват основния удар го изнася Преславския полк. Най-много убити дава, 54% убити дава Преславския полк. След което влиза в бой и Софийския. Някой го наричат железния, друг го наричат шопско-дървения, защото е бил софийски. Дървени шопи, говорим, че предполагам. Те на сега са наричали себе си шопско-дървения полк, които влизат в това сражение. Сега накратко, след като румънците се завземат тази територия, започва укрепяване. Тутракан е четвъртата най-укрепена скрепост в света, тъй като зад нея е реката и зад нея е Румъния. Те не пазят гърба си, те фактически правят големи заграждения, които съответстват на релефа. И има 3 отбранителни линии, 15 фортна линия, между които фортови не е било възможно да мине човек. 84 картечници. Виждате ли сте картечници на колела от войната? Виждате ли сте по филмите? Стрелят от порядъка на 100 патрона в минута. Това е бълване на изключително много, с телени заграждения, с копчини от дървета. Значи, копчина дърво и между дърветата има ями, в които като паднеш, отдолу има колове, на които да умреш. Това е
състоянието, в което е било абсолютно заградено. Българската войска в рамките на 2-3 септември се събира около загражденията и правят план. Генерал Киселов издава заповед за обстрел. Това е на 5 септември сутринта. И на 5 септември след обяда българските войски пробиват непристъпната румънска крепост за около 10 минути. Запишете си го някъде. На 30 минута крепостта е паднала. Сега, ако иззвучи лесно, да знаете, че там са дали живота си над 1000 човека, за да влязат в крепостта. Като заповедта на генерал Киселов е била изрично офицерите и генералите да водят войската. Това е сражението, в което са умрели най-много офицери с плотена армия в нашата история. Защото заповедта е била офицерите да водят атаката. Вижте, на времето военачалниците не са стояли в офисите, не са си говорили по скъпите телефони да дават акъл на войската си какво да прави. Заповедта не е била напред, заповедта е била след мен. Това не е страхлив народ. Това е народ, който е достоен да има своя история. Това са наследниците на великите военачалници. На Симеон, на Крум, на асеновци, изключителни хора асеновци. От Търново кой е? Види? Който от Търновския край? Кой е от Габрово? Катя? Габрово, това са наследниците. Габрово е създадено от... Знам, че от Габрово. Това са наследниците, след които са излезли от Търново след години, за да създават не Габрово. Това е кръв на царете, кръв на смените. Когато тази армия влиза в форта, в крепената крепост, фактически те прекъсват атаката, понеже е било късно вечер, и на другия ден започват нови действия и до обяд крепостта е реално превзета. След обяда румънците са, много от тях са опитвали да бягат по ниците в Дунава и се издавали. От тогава, ако сте чували от Монтана, че властите се издават на края на Дунава, реално точната приказка е се дават в началото на Дунава. Защото тогава много румънци са тръгнали да бягат от българската армия. А защото българската армия е избила повече, отколкото трябва. Защото, пак ви казвам, те са стреляли, артилерията е мерила право мерени по хора. В смисъл, там всеки снаряд избива стотици хора. Защото същите тези армии са грабили, прибивали и избивали български хора малко преди това. И всеки имал засегнати. Преславския полк плаща основна цена. Шумен е точно на линията. Фактически те са били гранична зона. Те са били малтретирана от румънската зона. И тогава България дава около 2000 жертви, което е нищо за мащаба на операцията, която се случва там на място. Така че на 6 септември България възпоменава и тази битка. Тя не се говори по телевизиите, не се говори по учебници дори, но тя се преподава в всички военни академии за военно майсторство и наука. Великият генерал Киселов, който праща фелдмаршала да си гледа работата и влиза и съсипва непревземаемата крепост, както ги пише така по Холливудския телефон, извинявайте, не знаехме, че е непревземаема. Бруталното лице на историята. След това фелдмаршала казва: Тутрекан падна поради участието на немските войски. След като ви разказват накратко 2 дни бойни действия, да знаете само, че немските войски пристигат на 6 септември в 5 часа след обяд. Реално, на книга, действията свършват 5:30. На практика свършват някъде около обяд. В 5 часа след обяд група от стотина немски войници пристига на бойното поле да полеят победата за банкета, както казваме сега, на 20 година. И след това фелдмаршала казва нашето участие. След което генерал Киселов написва книга за тия бойни действия. Тя е изключително силна книга. За героизма, който е проявен, за жертвите, които са дадени, за достойните синове на майка България. И най-накрая завършва книгата в отговор на обвиненията на фелдмаршал Киселов. Не спомнява и факта, защото той е следил цялото действие, той е ръководил цялата операция. Той знае всеки един войник какво е правил. Но това, което историята ни казва, че паралелно на тая войска, паралелно на тази обсада и това изключително брутално съсипване на крепостта със сила, другия генерал, който в момента не съм подготвен да ви покажа снимка, е един от най-великите генерали, генерал Колев, генерал на конницата. Виж, който е Добрич, как е чувал за него. Чувал ли се за генерал Колев? Генерал Колев влиза в Добруджа и влиза нагоре чак към
руски територии, чак в делото на Дунав. Защото, между другото, точният призив е бил братя да освободим на територията на Аспарух, земята на Аспарух. Те са се борили, буквално така се казали на войниците, да отидем да се върнем земята на Аспарух. И генерал Колев влиза дълбоко в румънска територия и изколва, защото на конете се срещу тези саби се сарят. Там е или няма сред. Или ти него, или той тебе. Изколват хиляди, 2-3 руски войници. Сега, казаците по това време са номер 1 конница в света. Тежка кавалерия номер 1. Все още се е водил ръкопашен бой на коне. Това е последните години на ръкопашния бой, преди да влязат тежките техники, мотоциклети, коли. Все още колите са били капани. И конницата е била, на нея ние казват, тя реално може да мине от много места. И конниците се удрят челно и генерал Колев съсипва на пух и прах легендата за непробиваемата, непобедимата руска конница. Просто следа не остава от тях. Изритват ги зад делтата на Дунав. След това, през 40-та година, точно по време на една от най-неудачните за България войни, в която България не участва, е губеща страна, България получава тази територия в границата за Добруджа е точно това, което фактически сега знаем като граница. Така че практически искам да ви кажа, вярата на едно поколение, което е живяло стотина години по-рано, което не е видяло освободена България, на практика произвежда този героизъм и този устрем. Сега това, което искам да ви кажа, през 19-та година България преживява катастрофа, от 20-та година нататък идва един дух срещу България, идват преврата през 23-та, Хитлеровата власт, която дава националистични вълни в България и България започва да бъде малтретирана в вярата си, в надеждата си. И на практика, защо толкова успешни битки са имали нашите прадеди? Фактически, моя прадядо е умрял в Балканската война. Моя прадядо, значи на моя дядо, баща му. Дядо ми е бил 3-4 годишен, когато баща му отива на война и не се връща. Така че, наши родини са умрели в тази война и са имали добросъвестността да го направят. Защо този героизъм? Какво фактически е различното? Това се опитах вчера да ви кажа. Това ще го кажа пак. Защото искам да го вземете със себе си. От 40-та година, от 1840 до въпросните военни действия, всички българи са вярвали за добро. Те са говорили добре за България, те са се отнасяли добре към България. Те са моят дядо, който баща му беше починал и беше убит във войната, имаше всички причини да бъде огорчен. Той беше горд, че е българин. Беше един 90 голям човек. Много грамаден и много достоен българин. Когато се заговорваше за химна, за националната гордост, когато видиш спортистите да разгледат флага на България на Олимпийски игри, просто той гребеше. Имаше в него достоинство. Сам участник в една от битките на Световната война на Драва, една от най-кръвопролитните битки, в които българските войни печелят изключителни победи. Така че българският дух не е умрял. Ако той е тъпкан 20 години до 45 година, 25 години е тъпкан, пак следващото поколение българи имало той дух в себе си. Но ние израснахме в едно поколение, в което ни обясняват, че България не струва, че България не става, и ние започваме да го повтаряме. Сега искам да ви кажа нещо в Библията, което говорим. Защото някой може да каже само за политика говориш, не е така. Идвайте на църква и ще видите, че говоря далеч не само за политика. По-точно не говоря за политика. Сега в момента използвам повода да ви кажа, че българите са достоен народ и никога не са били страхливи, никога не са били робска психика, никога не са били такива, които обръщат гръб на враговете си. Особено, вярвайте ми, между съюзницата война, в която всички балкански страни скачат срещу България. Това е, не знам, може би в някои от следващите национални празници това да го направим като специално посещение. Между другото, наближават стотина години от тия всичките събития. Сигурно ще се отбелязват публично. И аз вярвам, че не случайно Бог припуща нашето внимание в тази посока. Но сега искам да ви кажа, че на времето, когато вчера говорих за Бориси Хилендарски и неговата вяра в България, единственият аналог, който имам в световната история, това е Авраам. Авраам чу думи от Бога, че ще има син, противно на всякаква надежда, противно на всичко, което е виждал и чувал. Когато вече
Всичко е изпарявано, влака е тръгнал и той вече е пътник. Той чу думи от Бога и Бог му каза, ти ще имаш син. Сега, скобичка, Авраам имаше всичко необходимо да живее нормално. Авраам си имаше пари, придобивки, слуги, слугини, семейство, даже едно дете си беше изобикувал чрез слугинето на Сара. Всичко си имаше в този живот, но нямаше наследник. И когато Бог му говори, той вярваше. На моменти се огъваше, но в Римляни си казва, той повярва противно на надеждата. Значи той в случай си не виждаше причина да вярва, но в Божието обещание казва, не се усъмни чрез неверие. Нарочно ви ги цитирам, защото искам да ви прочета за неговия внук. Каква е разликата между Бърси и Левски? Левски е много по-различен, защото не е достатъчно само да вярваш. Вижте, Авраам имаше достатъчно вяра в Бога. Авраам беше праведен, т.е. неговите отношения с Бога бяха изрядни, там нямаше коментар. Бог нямаше никакви претенции към Авраам. Защо тогава го прекара през сигнени уши и то не е еднократно? 25 години му извива ръцете си. И накрая си мислим, край получи син. Всичко е наред. Да, ама не. Още 20 години, не знам точно колко по-късно, Бог му казва, Аврааме, той казва, слушай, искам да ме жертваш единствения си син. И казва, веднага на другия ден стана, пътуваха 3 дена, стигнаха до мястото и Авраам изрече пророческите думи към слугите си. Чакайте тук, докато се върнем в множествено число. Война си е война. 50 години са печи на огъня Авраам. Защо толкова го изтисква Бог, толкова го стиска? Защо? В Евреи се казва, че когато той принесе Исак, той го очакваше като жертва, като извинявайте, Бог да му го върне от смъртта, в което самия Авраам взел участие чрез вярата си в поколенията след него до Христос. Разбирате ли какво говори Евреи? Самия Авраам имаше участие до Христос чак. Той повярва до Христос. Казва, като вярваше, че Бог може да му го върне. Казва относно Божието му обещание, не се усъмни. Той вярваше, че Бог може да му върне жертвения син и един той го получи обратно, както Христос възкръсна от мъртвите, като преобраз на възкресението. Представете ли си през на Авраам? Ние не сме минали през нищо подобно. Но искам да ти кажа, Авраам имаше вяра за себе си, но той като родоначалник трябваше да даде вяра за следващите поколения след себе си. Той вярваше за хиляди години напред. Това е трудно. Идея да си мислиш, че е лесно. Ако някой ти каже, че е лесно да вярваш за личния си живот, това е така. Не е много трудно да вярваш за себе си. Но ако имаш 6 деца като мен и една жена 7, аз 8, трябва да вярваш за 8 човека, вече не е за един. Това е по-трудно. И ако имаш още 50 човека в църква, трябва да вярваш за още 50 човека. Това е още по-трудно. И ако църквата стане 500 човека, трябва да вярваш за 500 човека. Това е още по-трудно. Ами за 1500 години напред, за какво става дума? Можете ли да сметнете мащаба на операцията във вярата на Авраам? Точно това единствено и само виждам от всичките хора, за които съм чувал в Паисик и на Дарски. Монах, който каза, ти защо се срамиш да се наричаш българин? Защо говориш български с акцент? Не ви ли е срам? Казва той. Някой знае за какво говори. Хора, които говорят български, казват как се казва на български. Това Паисик и на Дарски го е виждал много преди нас. Когато в България църквата прохождаше много пъти християнските вярвания, християнския живот беше свеждан до културни прояви. Че това е вярата на успяващите народи. Вижте, това е вярата на българския народ. И ти има силен корен. И това, което ви говоря, присъди се на силния корен. Идея да се присаждаш на телевизионни проповедници, идея да се присаждаш на хора, които нищо не са доказали в живота си. Присъди се на корена на Михаил Йоан. Цар Михаил Йоан, повече от вас не го знаят какво, защото в историята е известен като Борис I. Борис I, първият български християнски цар, родоначалник на династия